къде са 12 дън? Чакай. Ама, ти сега що снимаш? Какво са хиляди? Това сега трябва ли да го чета? Така. Трябва да четете написаното в писмата на глас. Писмата. То е едно. Трябва да следвате инструкциите в писмата. Нито един рапон не може да говори. Който и да срещнете по пътя си, няма право да ви отговори на нито един въпрос. И сега какво правим? Той има още едно. Ма ти сега, що мълчиш? Кажи ми нещо. Сега, дали е това, което си мисля аз? Здравейте, любима госпожо! Говори вашия 12-ти ден. Днешният час ще бъде проведен по малко по-различен начин. Поради тази причина ви каним да се качите в зала Америка за България и да вземете обозначеното на първи ред място. Сега да ходя ли, да не ходя ли? Ти с мен ли ще идваш? Те сте казали да мълчиш? Да си го взема и него. Мене са подкусиха краката. Не знам какво се случва. Знам, трябва да имаме част от това. Добър ден. Явите. Почвам да се притеснявам на учението. Къде ги 12 да имат контролно следващ час? Днес, 25 февруари, вие сте с извънредните новини на Рапон ТВ. Добър ден от мен, Виктория Георгиева. Добър ден и от мен, Радослав Стоянов. Започваме днешната емисия с извънредна новина, носеща повод за гордост. Денис Андреев влезе в книгата на Гинес с цели 2 рекорда. Младата надежда на спортен клуб Елит спечели рекорда за най-повтаряно изречение в рамките на 5 години, а именно от утре тръгвам на фитнес. Какво постоянство, нали? Да. Той държи рекорда и за човекът, който никога не посети фитнес. Браво, Денис, гордеем се с теб. Мачка и Гришо. А какво още? Паметен момент за 12-ти Б клас. Божидар Данова за първи път на 10 февруари внимаваше в час по испански език. Не защото искаше да научи как се спряга глагола dormir претерито индефинидо, а защото си беше забравила тетрадката по химия. Ох, колко ли уравнения можеше да реши за тези 45 минути, но както и да е, нека продължаваме нататък. Още един паметен момент. Павел Христов, по-известен като Пабло Ланеца, за първи път бе забелязан без слушалките си. Но не защото искаше да се социализира, а защото ги беше забравил Панс. Този Панс. Ако това е паметен момент, слушайте какво ще ви кажа сега. Направо невъзможна за осмислене новина. Антонела Иванова и Йоана Антонова не си говориха цял ден през часовете. Невероятно, нали? О, Виктория, пак не си разбрала. Не си говореха, защото Йоана не беше на училище. Отутре се завръща и всичко е по-старому. Пък Радо, ако знаеш, онзи ден видях Бог. Ти добре ли си? Как така си видяла Бог? В смисъл, видях Симона Христова. Тя е като Бог. Появява се веднъж на хилядолетие. Но не защото беше дошла да учи, а защото искаше да отиде до туалетна с Теменова и Екатерина. Пак ако не отидат заедно с Катата Троица туалетна, то ще се наруши Японската конституция. Не си добре, наистина. Давай да преминаваме към следващата новина. Стига с тези новини, че ми пресъхна гърлото. Дай да кажем голямата новина и да ходим да си почиваме. Добре, хайде да я казваме и да приключваме. Така, може би се чудите защо новините са извънредни, но на този въпрос ще ви отговори нашият репортер Денис Андреев, който ще се включи от двора на езиковата гимназия. Денис, чуваме ли се? Денис, вече сме в ефир, чуваме ли се? Ало, колеги, чуваме ли се? В ефир ли сме вече? Да, хайде почвай вече, че времето е ограничено, стига си се туткал. Окей, почвам. Здравейте! Това, което ще ви представя днес е чисто новата ни рубрика Денчо пита. А какво представлява самата рубрика ли? Предлагам направо да ви покажем и да разберете сами. Така че, приятно гледане. Айде!
Денчо пита! Денчо пита! Денчо пита! Здравейте, аз съм Денис Андреев, по-известен като Денчо Алфа. И днес задавам различни въпроси на рапоните от 12 клас. Хайде да започваме. Тонка, за какво би благодарила на класната? Бих и благодарила за компромисите, които тя направи през тези 4 години. Бих и благодарила за позитивизма и резултата. Благодаря, че колкото и да изнерваме и изтощаваме, тя не се отказва от нас и ни прощава. Бих и благодарила за вдъхновението и подкрепата, която винаги ни е давала. Благодарна съм на класната за нейната сърдечна загриженост и подкрепа, която ми оказва. Би благодарил за това, че е разбрана, винаги и помага в трудните моменти. Благодарна съм на класната за това, че винаги гледа от положителната страна на живота и ни предаде това учение на нас. Благодарна съм и, че е всеотдайна и ни научи на труд. Бих благодарила за проявеното разбиране и търпение. Бих и благодарил, че не се отказва от нас и търси в хората това, което те самите не могат да намерят себе си. Бих благодарила за отделеното време, за незабравимите спомени, за уроците и за успехите. Бих искала да благодаря на класната с много обич за цялото й търпение и за всички забавни моменти. Ще ми липсват не само нейните съвети, но и шегите, а дори и строгият ти поглед. Бих благодарил за грижата, подкрепата и търпението, които ни оказват. Бих благодарила на класната за подкрепата и разбирането, с което подхожда към нас и за това, че тя е като наша втора майка. Бих благодарила на класната, че вярваше в нас тези 5 незабравими години. Бих и благодарил за отдадеността и търпението. Бих благодарила на класната за това, че през цялото това време не беше само наш учител, но и наш приятел. Бих благодарила на класната за вдъхновението, което ни дава ежедневно, за искреността и за примера, който оставя у нас. Бих и благодарил за всички моменти, в които е била до нас. Бих благодарила на класната за любовта и търпението, които ни показа, за всичко, на което ни научи. Бих и благодарила за всички прекрасни и забавни моменти, с които тя ни окуражи през тези 5 години. Бих и благодарила за това, че винаги е до нас и ни вдъхновява да вървим напред. Бих благодарила за подкрепата, силите, които ни дава и усилията, които полага. Бих и благодарила от сърце, че беше наша опора през изминалите години и за мен тя не е просто класен ръководител, а наш най-добър приятел и наша майка. Бих благодарил на класната за всички уроци през тези 5 години, но не за тези по испански, а за житейските такива, защото всеки може да ни научи на испански език, но не всеки е склонен да ни предаде позитивизма и най-важното от живота, а именно как да го живеем правилно. А как би описал с една дума? Приятно, състрадателно, Неуморно, крепеща, бдително, Всеотдайна, трудолюбива, чаровна, Смела, търпелива, незабравима, Грижовна, Обичлива, щедра, разбираща, Упора, мотивираща, добържалка, отдадена, толерантна, Лъчезар, прекрасна, добросърдечна. Майка. Ами, май добро и мина, колеги, какво ще кажете? Всъщност, да ти кажа, очаквах да е много по-зле. Ти пък, аз знаех, че ще е топа. Браво, Денчо! Благодаря ви, колеги. Вижте 5 лева какво правят. Ако на другия епизод има повече, ще ви дам 10, но оставете това сега. Хайде да ви попитам и вас, за какво бихте благодарили на класната. Бих и благодарила за всеотдайността, подкрепата и топлотата, с които ни е вдъхновявала да бъдем по-добри и целеустремени хора. Аз пък бих и благодарил за добротата, за търпението, както и за всички компромиси, които е направила за нас, без които ние бяхме загубени. Много мило. А как бихте описали с една дума? Вдъхновяваща. Неповторимо. Благодаря ви, колеги. Това беше всичко от първия епизод на рубриката Денчо пита. А сега трябва да отлитам, за да подготвим епизод номер 2. Така че, до скоро виждане. Сега пак трябва да подготвям смешки, сценарии, пак трябва да мисля глупави неща. Това го мислих 3 месеца, сега още 3. Това беше всичко от нашата извънредна емисия. Благодарим ви, че бяхте с нас. До скоро! Бих и благодарила. Не, забравих го! A few moments later. Кой почва? Аз ли почва? Студено. Много е студено. И аз съм оцелен. И аз съм оцелен. Студено! Опа!
дай да го прочета. Чакай ти за какво би благодарил на... Чакай, че ме потече. Това щърки ли са? Лапна ли го? Той го лапна! По-друго ще... Ако го сложите, наистина ще е много тъп. Още един паметен момент. Павел Христов, по-известен, дай пак, че Чакай да те фана, чакай да те фана, чакай да те фана. Дей, няма се да така студена ми, давай по-бързо, айди. Да заминаваме. Тук като Искрено лично си поплаках, ти заснима всички. Тук се размазах. Ох. И сега? Чакай сега. Така, следващата стъпка, която трябва да изпълните, е да вземете всички, аз седнал съм острова на 100 гривни, да вземете всички необходими лични вещи, като телефон, портмоне и дамска чанта и да се отправите към личния ви автомобил. Чай се сета първо къде съм паркирала. Чете, че това емоционално ми стана. Оли, наистина. Поне само вие ме виждате, че тук си поплаках. Тук мога го поизрежеш после някои работи. Еми, това са си моите диамантчета, ама аз тук носа контролни. Мамале, благодаря. Отивам до колата и трябва да търся съкровища. Има. Колкото предвидими, за да не са на мокри. Експерти в последния детайл. Чакай, че те ми трепират ръцете, аз не мога да отворя. А колко спокойно ми тръгна деня. Така, свършихме прекалено много работа в училище днес. Качете се в колата и затегнете колана. Приключенията тепърва започват. Вашата следваща стъпка е да се приберете в къщи. Маршрутът, който трябва да следвате е Пек Екзарх Йосиф, пътя за Троян, село Сливек, село Горно Павликени. Ваш съпътник през този път ще бъде Филип Нисеносми. Добре. Той може единствено да ви напътства. Разбрах. Не иска да говоря с мен. Приятно пътуване. 12 дни. Security предлага охранна с визума. Добър ден. Това трябва да Стреснахме ли ви? Това тук им е най-тая част, де че им хареса. Още малко остана. 12 дни. Хоп, вика, стреснахте ли се? Те това са чакали вече и тук сега са умират от смях, сигурно. И си представят как ще реагирам. И бях без кола, на нарушение. Да стигнат до полицията и те да дойдат тук майко, да спират. И представяш колко хора са стрелят. И оня камион пресветка на другите и си мислят хора, че има полиция за рутинна проверка. Те чакат моя милост. Трябва да има някой, който отсъства. Но днес всичките са на линия. Още вчера нямаше отсъстващи.
Цял свят какво направим? Стоп! Само покажа. Костадинов, останалите? Вече ме спряха още един път. Прочетете го и паркирайте тук. И се повярвам, чакай. Последното, което трябва да направите е да оставите вашата кола тук на площада и да дойдете заедно с мен. Краят е съвсем близо. Добре. Изпълнявам, че не се знае ако наруша правилата. О, те ще ме ползват. Само ми казвайте, сега вече. И като съм се запътила с контролните. Ти сама ли си в колата? Ти няма ми купуваш. Ти си мой много. Дай ми да ми нападиш. Отпред ли съм? Двамата мълчите. Само полицайите не да говорят. Само полицайите ми проговориха, много си лоши. Само те ме разбраха. Това е дей. Не се обръщайте назад, госпожо. Тази любов много трудно се събира в думи, затова я събрахме в поема. Многото мина, малко остана. За час разделен време настана. От зайците малки с големи мечти, до абитюренти красиви с скъпи коли и един човек верен, който никога не би ни предал, който 5 години без корист за нас всичко е дал. И всичко започва през 2020. Година преломна, ново начало, страница нова, тръпка огромна. Не знаехме нищо, беше ни страх. Но до нас беше един учител различен от тях. Винаги искрен, наша опора, приятел и път. Класната стая превръщаше в дом за растеж изпълнен с уют. 9 клас. Бяхме малки, но големи тежкари. Почнаха първите спорове, горяха силни пожари. И ние, незрели младежи с големи усти, сега искрено съжаляваме и нека тя ни прости. Пък там, в класната стая, сред листи и шум, се раждаха спомени нови, с които помнихме страница 2 на своя вечен албум. И вече почти големи, 10 клас, златната среда. А тя неуморно повтаряше тази мъдрост една. Бъдете смели, не се страхувайте, дори да грешите, не се предавайте. Учете, мечтайте, бъдете добри. Животът обича хора истински с красиви души. И всяка изречена дума била е урок. Урок, останал във времето със смисъл дълбок. Така неусетно пораснахме, когато на 11 клас прага прекрачихме. Часовете изпълвахме с поток от спорове и проблеми, породени от множеството ни мнения по различните теми. Но въпреки това, тя ни разбираше и вместо все да ни се кара, пакостите ни прикриваше и да се разбираме дружно ни накара. За нея, по-важно от испанския беше само едно – това да ни научи на морал, да бъдем съпричастни и да правим добро. И ето ни днес. 2 месеца преди големия миг. Момичета, момчета, големи стоим пред вас. С очи простълзени и жажда за вид. И знаем, че вече всичко да е ясно и всичко се е разбрало. И сме длъжни да попитаме.
нямам думи. Аз всичко го преживях през целия път, 1100 неща ми нахуха в главата. Заповядайте. Благодаря. Не е много важно. Ай, не сме цени. Не ми е брат. Сутринта тя ми каза. Какво да ги издам ли? Не, ама ти си знаела всичко. Оле-ле. Чакайте, то ми треперят ръце, то ми трепери душата, то ми трепери всичко. Прочетете го на глас. То всичко. И на кутията пише първо. Така. Благодарим ви за обичта, подкрепата и разбирането през тези 5 години. Скъпа госпожо Николова, дните неусетно отминават. Сякаш беше вчера първият ни учебен ден, а днес наближава краят на приключението ни с вас. Научихме много и вие, и ние. Вече знаем какво е търпение, толерантност, емпатия. Благодарим ви за уроците. Вие бяхте като наша майка, която с огромно търпение и любов ни промени, прощавайки ни за грешките. Госпожо Николова, с удоволствие искаме да споделим последните си мигове заедно с вас на абитюрентският ни бал. 24 май, 25-та, с уважение, вашият 12-ти Д випуск 2025. Разбира се, че ще дойда. Не, това са най-хубавите думи, които една майка иска да чуе от своите дечица. Вие сте моите диамантчета. Моите диаманти. Тя каза да! И това не е първото да! Но никой друг не съм казвала да. Само на вас. Мало клаха! Ми сега? Има пица! Има парти! Ами заповядайте ми, бяхте казали поне да затопляме ханата. Ни затопляме. Браво, добре! Била декоративна. Камината била декоративна. Ма как ще е декоративна? Абе нищо не взе да топля. Да не топля, ще стопля. Ето дървата, камината, палим, вие сте с коли, така че само на безалкохол. Заповядайте. Отбих, той ми вика, документите, аз не мога, първо, той вика, ой, без кола, нещо обяснявам, дори викам, край сега, пак се разправям, фишове, чудеса, но викам, карай там да минава, че ви чакате на студа. И слизам. Пак мисля за нас. Отваря багажник, викам, не, преди да викам, то пазажа му тества за около, викам, аз не съм пила. Мисли си, викам, аз съм пила, няма проблем. И отваря багажник и гледам някакъв букет и викам, тя не са наред. После веднага, част секунда, викам, не, вие, викам, как де ги намерихте те? И той човека застанал, вече ми дава пожелания, аз викам, вие актьори ли сте? Полицията, ето и там си се представи, викам, не, вие сте актьори. Той обаче иска да ми пожелая и викам, боже, и хората минават и ни гледат, той снима. Чудо беше! Как тия репортаж ли правят? Поне нямаш оркестър, какво? Да, вика, свириха ли те? Дойдоха ли сутринта? Вика, моля са ли да